Боже, Господи, благословам всяко един болен, Боже. Издигам всяко един немощен, Боже, пред Твоите ръце, Боже, Господи. Моля Те да излекуваш онези, които са в кома, Господи. Ти да ги събудиш, Господи. Нека огънят на Святия Дух да бъде върху живота им, Боже му. И вярвам, че всяко един сакат болен, куц, немощен, рак, тумор, епилепсия, той ще бъде изцелен в Твоите рани, Боже. Me declaro tere чудеса, вярвина кай манцар синя, благодари нама кай шунгян ми молитва, девла изцеригян ман. Вярвина, вярвина, кай ман Исусе, изцеригян ман. Тудигян ман, бари радост, кай изцеригян амаре чая. Медикал тере чудеса, кай ман Исусе, мани серига. Благодари наман, кай шунгян ми молитва, на найка бистра колачи пе. Dikava, dikava, kaisinya amare chaya. Vyarvina, vyarvina, kaman Isuse, избавен Вярваш ли, че Исус ти царява? Ако вярваш в Господа, отвори сърцето си, приеми Го, защото Той ти дал благодатно време, да не го изгубиш това време. Търси лицето на Господа. Бъди благословен, осветен чрез кръвта на Исус. Покай се, следвай Господа, защото след смъртта покаяние няма. Бъдете благословени в името на Исус Христос. Амин.